Оказва се, че миналия петък е било черен петък. Аз това много добре го знам, само че нищо не съм си купил. Вече някой човек такива в разговора ме питат, бе, ти какво си купил черния петък? И аз казвам, ми, миналия петък, какво си купих? Малко биткоин си купих миналия петък и те потресени. Как така, не си ли си купил някаква техника, не си ли фанал някаква промоция, нещо телевизор, че... Аз казвам, не, не съм. Което за пореден път ме кара да се замисля ние какво консуматорско общество сме и как има някакви такива събития, дето са предопределени да може ние да купуваме повече, да консумираме повече, да харчиме парите си за неща, които най-вероятно не ни трябва. Днес посвещавам това видео на консуматорството и по-точно на няколко лесни начина как ние да управляваме парите си по-ефективно. Вчера прочетох, че на над 60% от американците би им се наложило да изтеглят кредит, ако непредвиден разход от $1000 или повече се появи за тях. Което наистина е тъжно и предполагам, нямаме такава статистика за България, но съм сигурен, че не е много по-различна все пак Америка, нали? Многото пари, дето се изкарват там. И вие някога замислили сте това реално, що се случва? Случва се, защото в училище не ни учат на финансова грамотност. Така че никой не те е учил от ранна възраст как да управляваш парите си. Учат те по-скоро на това, че ти трябва да получиш подарък за Коледа, трябва да искаш подарък за рождения си ден, трябва да получаваш и да купуваш постоянно неща по някакви поводи. Така че днес ще си говорим как да инвестирате като 1% от хората. Хората, които се справят добре с парите си, хора, които управляват финансите си и всяка година имат все повече и повече, а не обратно. That's a lot of money. В един момент, ако имате непредвидени разходи, това да не обърне каручката и вие да можете да се справите адекватно с такава ситуация. Ако по някое време намерите каквато и да е стоеност в това видео, подкрепете ме с един лайк за YouTube алгоритъма. Абонирайте се в канала ми, има видеа на образователна тематика, главно говоря за пари, инвестиране, лични финанси и анимирам едни от най-известните книги за личностно развитие. И така, започваме с едни от най-базовите неща. Стъпка 1. Направете си Excel sheet или Excelски файл и следете разходите си всяка една стотинка в продължение на 2 месеца. Точно 2 месеца са ви нужни, за да разберете вие къде отива всяка една стотинка, която вие харчите. Защо? Система, която не може да бъде измерена, тя не може да се оптимизира. Също и с разходите ви. Ако вие получавате в началото на месеца едни пари, харчите ги и в последствие вие не знаете къде са отишли парите и към средата или към края на месеца осъзнавате, че вие сте похарчили много повече, отколкото си представяте, че сте похарчили и започвате, бе, аз днеска няма да излизам, чай да сипа тук на колата, ама по-малко, няма да хода там и започвате, нали, да скатавате до следващата заплата и като дое следващата заплата, цар господар, до следващия път и това се повтара, повтара, повтара. Стъпката, която ви обясняваме като check engine лампичка, тя трябва да ви светка в подсъзнанието и да ви подсказва, че нещо не е наред. Така че създавате си един екселски файл, пишете си всеки ден какво харчите, разделете си го на подкатегории, храна, консумативи, както искате, кой каквито разходи има, всеки да си ги категоризира. Обещавам ви, че на втория месец ще осъзнаете, че харчите пари за пълни глупости. No shit. Виждал съм хора, дето всяка сутрин закусват от една бутикова закусвалня, ядат авокадо, тост и не знам си какво. Има хора, които всяка сутрин пият кафе от 4 лева. Гарантирам ви, че след първите 2 месеца, ако ви оптимизирате разходите си, ще можете да ги намалите с около 10-20%. И ако това ви звучи нереалистично, пробвайте го. Стъпка 2 е да си създадете фонд спокойствие. Какъв то са фонд спокойствие? Това са ваши спестявания за определен период от време, които ще ви стигнат, ако нещо се случи. Всеки един човек трябва да има такъв фонд и този фонд трябва да е поне 3 до 6 месеца неговите разходи. Какво ще рече това? Ако вие сте си пресметнали, че на месец имате разходи от 1000 лева, например, трябва да имате между 3 и 6 хиляди лева в този фонд спокойствие, за да сте горе-долу покрити. Всеки сам трябва да си определи колко точно за него е този фонд спокойствие. Лично за мен, аз обичам да съм тотално сигурен. Обичам да знам, че няма какво да стане и винаги имам избор. И точно това е ключово. Този фонд спокойствие би го нарекал също и фонд избор. Защото когато човек няма избор, когато човек е притиснат до стената, той прави глупости. Той може да отиде да изтегли бърз кредит с някаква невъобразима лихва,
и в крайна сметка да изтегли още един, за да покрие първия и така нататък. Ако не ви се вярва, о да, има много такива истории, за съжаление аз знам някои около мен хора, които са го правили. И тези хора накрая връщат сума, която е двойно или тройно по-голяма от първоначалната малка сумичка, която им е трябвало набързо да закърпят нещата. Така че аз лично обичам да съм on the safe side, обичам да имам разходите си за поне една или две години в кеш, за да мога да знам, че каквото и да се случи, няма какво да стане. Това означава, че ако утре ви уволнят, което в днешно време стана доста възможно, вие ще сте покрити. Вие, вашето семейство ще сте окей. Ще знаете, че сигурно ще може да си купите храна, ще имате подслон, неща, които са от първа необходимост, които са важни. Отново казвам, и колкото и нереалистично да звучи, доста е реалистично в тия времена. Разбирайте, този фонд не е за да отидете и да си купите новата плазма на промоция, на оферта, на намаление. Този фонд не е за да заведете някоя жена на ресторант и да ядете новото филе миньон, което струва 80 лева или нещо подобно. Този фонд, представете си го като една стъклена кутия, която се чупи с чук в най-крайния случай. Защото в днешно време ни учат ние да сме консуматори. Ние да имаме постоянно поводи да купуваме. Дали ще е черен петък, дали ще е Коледа, дали ще е денят на бащата, денят на майката и всякакви други празници, които не са реални празници. Това не означава, че следващия път, когато детето ви има рожден ден или когато дойде Коледа и някакъв такъв хубав празник, трябва да му купите биткоин. Не, напротив. Но не означава и, че трябва да му купите последния iPhone. Не, не ме разбирайте погрешно. Всичко трябва да има граници. Така че знам, че в момента дори ви звучи малко нереалистично. 3 до 6 месеца харчовете ми да мога да ги спестя. Някои хора живеят ден за ден. Ти какво си мислиш, бе, момче, и така нататък. Да, така е. Но това е наглас. В крайна сметка приемете го като една крепост, вашата крепост, където вие винаги може да си приберете, да сте в безопасност и да си легнете спокойно. Сега искам да дам много важна отметка тук. Ако вие не изкарвате достатъчно пари, ако живеете месец за месец и въобще не може да спестявате, минали сте стъпка едно, видяли сте си колко харчове имате на месец, каквото и да отрежете, няма как да се случи нещата. Сега ще ви кажа нещо, което съм правил доста пъти и което действа. Сменете си работата. Ма не, аз съм тук от много години, те колегите ме кефат. Не, те колегите ще си тръгнат при първа възможност и няма да им пука за вас. Сменете си работата и е много възможно да ви вдигнат заплатата между 20 и 30% в новата фирма. Според зависи как сте се продали. Познавам много хора с най-обикновено више. За няколко години успяха да се докопат до заплата, която инженери и менеджери седят на нея с години в една фирма. Само единствено, защото на тях им е удобно, те не искат да се развиват. Тази заплата, където си започнали, им е окей. Не искат да си предоговарят. Кротват си и всичко е наред. Няма невъзможни неща. Интервютата за работа са нещо, което в началото е много страшно. След първите 5-6 вече е като детска игра и вие задавате въпроси повече, отколкото вас ви питат. И ако в крайна сметка няма какви ненужни разходи да отрежете, след като сте си направили този анализ на разходите, сменете си работата. Стъпка 3. Стъпка 3 е малко така неприложима за България и все пак познавам много хора, които имат заеми. Ей, хора, платете си заемите. Това е много важно, защото заемът, тези разходи на месец и така натрупващата се лихва, нали, зависи какъв ви е заемът в крайна сметка. Но ако имате заем с лихва 5%, някакъв по-гаден заем, хванете, стегнете се и си го изплатете този заем. Има два начина на изплащане на заем. Първият начин се казва лавина. Името на този начин подсказва, че вие започвате от заемът с най-висока лихва и изплащате надолу. Първо изплащате заема примерно с 5% лихва, после изплащате заема с 3% лихва и така надолу. Математически този начин е най-изгоден и ви спестява най-много пари long term. Съвет от мен, ако аз трябваше да изплащам заем, бих започнал от заемът с най-висока лихва, а ако имах заеми за бизнес, за имот, който отдавам под найем, заеми, които в последствие ми носят приходи, тях бих ги изплащал най-бавно. И парите, които спестявам от не ги изплащайки веднага, бих инвестирал в нещо, което ще ми донесе много по-голяма възвръщаемост, отколкото да си изплатя този заем. Най-вероятно ви напълня главата с глупости, но това е важно и смятам, че ще помогне на някой със сигурност. И така, анализирали сме си разходите, оптимизирали сме си разходите, имаме фонд спокойствие, спокойни сме, изплатили сме си кредити. Супер!
Започваме да имаме свежи пари. Започваме да можем да спестяваме. Какво се случва? Тия свежи пари, купувате си един сейф, слагате ги в сейфа, инфлацията ги изяжда и сте топа. Шегувам се. Абсолютно невъзможно е вие да държите пари в днешно време при вас. Освен ако не събирате за нещо или освен ако не правите този фонд спокойствие. Ако вие имате много събрани пари, пращайте ги тези пари да работят. Това представете си като едни войници, които ги изпращате на война и те трябва да плячкосват и да ви връщат плячка. Защото колкото и да е клиширано, парите ходят при пари. И ако вие взимате точно на границата колкото да ви стигнат, точно колкото да оцелявате и да преживявате, това няма как да се случи. И разбирам, че повечето хора си мислят, че нямат избор. Не са кариерист. Аз имам семейство, искам да си гледам децата. Аз искам спокойствие. И така нататък, да, съгласен съм, окей, но в такъв случай никой няма право да претендира защо това, защо онова и да се оплаква. Има и циници, които ще кажат, ето ако всички хора можеше да са богати, ми не може всички да са богати, аз това го осъзнавам и това клипче не е за всички хора. Това клипче е за едни определени хора, които търсят. Сега ще ви подскажа как по лесен начин може да изкарате малко повече пари в сегашната сфера, в която работите. Във всяка една сфера има определени позиции, които са по-високо платени. И не е задължително на тези позиции да са менеджерски, не е задължително да са по-трудни, просто има определени неща, които трябва да се знаят. Вие хващате и анализирате кои са тези позиции, кои са тези знания, които вие трябва да придобиете, за да може да сте на подобна позиция. Съответно тази позиция да ви харесва малко или много, защото ще го работите това нещо. Влизате в интернет, задавате въпроси, интернет ви дава отговор. Каквото и да попитате, безплатната информация в интернет в днешно време е толкова силна, че е направила доста повече милионери, отколкото Real Estate-а. Абсолютно съм сигурен в това нещо. И след това просто отидете и си намерете работа на такава позиция. Пак казвам, правил съм го няколко пъти. Не е толкова трудно. Познавам хора, които са го правили много пъти и действи. Тези хора са много по-напред, отколкото хора, които са седали на една позиция с години. И тук отиваме в една по-различна насока, защото вие вече знаете какви са ви разходите, минимализирали сте ги. Създали сте си фонд спокойствие, нямате кредити, дори сте инвестирали в знания и взимате малко повече парички, какво да правите сега? Ами тези пари, които ви остават, както казахте, трябва да работят по някакъв начин за вас. И тук има вече хиляди начини. В днешно време има толкова начини да накарате парите да работят. Дали по интернет, дали ще купувате криптовалути, дали ще купувате акции. Познавам хора, които купуват овце и кози и прасета. И няма нищо срамно с това, също изкарват пари. Дори не ги гледат те. Една интересна история, съседите до нас са златари. И един ден така сме се събрали на вечеря. Човека няма представа какво е NFT, няма представа какво е биткоин, но кара последен модел BMW. И в крайна сметка, така завъртя разговора, че го попитах той какво купува, какво инвестира. И човека казва, аз съм си купил 30 кг сребро. 30 кг сребро, защо? Той казва, напред в годините среброто ще се вдига само. Което тотално затвърждава моята гледна точка. Всеки трябва да намери нещото, което му е интересно и което смята, че ще изкара пари от него. И просто да дълбая в тази насока. Долу в описанието има линк за една платформа, която се казва Freedom24. Платформата е за инвестиране в акции, IPO-та и така нататък. Имам ревю за нея. Ако ви е интересно, разгледайте ревюто. Ако се регистрирате през този линк, който е affiliate линк, аз не печеля нищо от него, но вие може да спечелите акция на стойност до 600 или 700 долара. Завъртате едно колелце, когато се регистрирате през този линк и може да спечелите такава акция. Платформата избира каква акция да ви даде, не избирате вие. И все пак безплатна акция, която може да продадете веднага. Ако сте изгледали това клипче до края, благодаря ви от все сърце, това означава много за мен наистина. Дайте ми един лайк, питайте ме нещо в коментарите, последвайте ме в Instagram, пишете ми на лично съобщение, ако нещо ви интересува. Опитвам се да отговарям на повечето конкретни въпроси. Очаквайте следващото ми видео следващия петък. До тогава.